Може би ще да бъде яко с другата рокля да ги направя бед вокалите. Ти обикновено си най-фокусираният човек, обаче днеска нещо... И можеш ли да я изправиш тази? Бомба, браво! Какво да ми пак? Не, всичко е наред. Правиш нещо, което му е над възможностите и той опитва и след това казва... Казва служилото. Ето това явно му е максимум. Това пише, като се види, вече не е толкова красиво. Ще го намери. Няма да го намери. Лев човек. Не разбираш ли, че няма така? Имате! Фадия, соло умален, чисти. Да, соло умален. Ага, окей. Сол диез. Да. Ол диез. Сол диез, до диез. Фадия. Добре, това с соло, ще го видим.